Здравейте! Току-що си хапнах зеле с една пилешко бочи. Една кълка, исках да кажа. И оформих тялото на бъдещето прасе. Сега ще му изплета крака, опашка, очи ще му сложа. Ще направя майсторски клас за вече готовото прасе. След малко, още по-след малко, като ме пристържи глада, ще си сваря спагети да си хапна. Днеска някак си трябва да избутаме. Добре, че имам хляб, малко брашанце. Не ми се прави кекс, защото минале го изяде кучето, макар че не трябвало да яде сладки неща. Даже получих коментар, че го храним с какви ли не буклуци. Имам идея да прочета стихотворението Юноша на Христо Смирненски, което почва така. Аз не зная защо съм на този свят роден и така нататък. В 5 часа ще гледам състезанието, това го знам, с водещ Бойко Крастанов, после Мариана, имаме среща с Диана Любенова, за която разбрах, че била от Виден в друго предаване на BTV, аз обичам България, където слагаха портретите на наши известни хора до градовете, където са се родили. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. Абонирането е безплатно. А може да споделите видеото в социалните мрежи. До нови срещи!